Здравейте на всички фидери и фидерки, аз съм Муден Фидер и отново продължавам с тия кратки разцъкванци на Five Nights at Freddy's. Продължавам с нощ 3. Няма да ви губя времето. Виждате нощ 3, вече много по-сериозно, много по-отговорно трябва да се отнасям. По-трудно ще ми е. Знам, че мога да си заглуша записа от този, обаче когато го заглуша няма да ми е много добре, защото като ми говори, поне някой ми говори и се чувствам самотен. Той ли сте за една кратка дозичка адреналин? Аз съм много скаран с тия животни. О, идва. Няма да ме едеш, бати. Тия като се доближат до някой камера, камерата се изключва. Радиоактивни са. Искам да клъцна кабела на този вентилатор. Да го замеря. А, това затворя. Ами и на него не му се покрива на човека. Трем коста. Къде е кокошката? Тя се върна. Забрави ли нещо, моето момче? Какво забрави? Да погледнеш камерата ли? Ела тук в моята кабинка си направим едно селфи. Че животни, какво се занимават с мене, бе? Нямат ли си друга работа? Какво става, бе? Някой да ни каза тън. Той тая кокошка си играе с мене. Минал е само 1 час. Още 70% близо ток. Няма ли как да крада ток от съседите, бе? Ако има начин да читна системата, винаги трябва да се читва системата. В някои игри. Много е важно да се читва системата. Пак някой си ника. Този да не ми главни газа. Тук всички животни полудяха в миналия епизод. Пак тук седи. Много ме е студено, трябва да се сгрея. И този вентилатор духа е студено. Кой ще правя? Имам отговор на този въпрос. Ще мра. И 10% батерия или ток, или не знам какво е. Само кошката да се тормози. Готов съм да затворя тая врата 1000 пъти заради тебе, моето момче. Разбираш ли? Особено с тая уста
С този клюн няма как да ме издеш. Бъркал си мястото. Ако животни не се допускат в пицарията, те са алтернативата. Ууу! Не дей да ме гледаш. Вън от моята колипка. Аз съм сигурен, че докато не играе играта, той пили блъска във фитнес. Много корал. Всички изведнъж изчезнаха. Кой е тука? Кой там? Добре, то се тука. А то се там. Идей да викаш. Къде е мечката само? Определено няма ми стигне тока. На всичкото отгоре този вентилатор сигурно хаби допълнително енергия. Какво правя, бе? Какво правя? Много съм притеснен, скъпи фидери. О, не, няма да оцеля. Няма ми стигне мощността. Кофти. Той още е там. Няма да ти отворя. Изчезни. %20 мощност, скъпи фидери. Дали ще успя още един час да издържа? Ще взема аз да се назлобя тук като животно. И няма да смеят да мръднат от едно А. Камерата. Коя е тая песничка, бе? А, тая песничка май като ми свърши мощността. Не пускат. За успокоение. Само да не ми дойде бягащия. О, и бягащия се показва. Ммм, 7%. 8. Те само ще си въртя главата наляво и надясно. Ще гледам. Докато не ми свърши мощността. О, без проблем. Без проблем. Еми, това е всичко за тая нощ и за този епизод. Аз бях Лунден Фидер и все още съм. Чао от мен.